Започна втория съществен ден от срещата на върха на НАТО, която се провежда в Лондон и е посветена на 70-та годишнина от създаването на Алианса. Ето какво каза българският президент Румен Радев преди да влезне на сесията. Срещата на върха на НАТО не трябва да се превръща в вътрешно-политическа трибуна, а да допринася за укрепване на единството и повишаване на сигурността. Но все пак проблемите и съществуващите противоречия трябва да се поставят откровенно и да има конструктивен дебат, какъвто очаквам. Помните, че преди 5 години всички държави членки поеха ангажимента разходите за отбрана да растат. Но това трябва да става прозрачно и ефективно. И тук количественият критерий не трябва да бъде единствен измерител. Много важно е по какъв начин тези вложени пари се трансформират в отбранителни способности и не по-малко важно е те да допринасят и за собственото икономическо развитие и за укрепване на социалните системи, а не за тяхното изтощаване. След като вчера президентите Тръмп и Макрон направиха истинско шоу тук в Лондон, като никой не отстъпи от своята позиция, днес очаква Тръмп да даде обяд, но само за тези държави, които са спазили правилото да отделят 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Още това, което видя нашия екип, е огромното пано, което е сложено тук в прес-центъра. Има снимки лицата на армиите и една от тези снимки е на българския фотограф на Министерство на отбраната Вяра Йовева. Показвам ви, това е български войник от специалните сили. И така очакваме решенията, които ще бъдат взети малко по-късно през деня.